Здравейте, уважаеми зрители, пред малкия екран на 19-инчовите ви лаптопи, които не знаете как да заврете в малката раничка, когато ги преносите като ръчен багаж на път за лоукост Амстердам. Както и да е това отклонение, аз съм отмъщението на червенокожите, Елфа. До мен е Благой Иванов за мисления, който чете Майкъл Крайтън, не в оригинал, разбира се. Преиздадената версия на 13-я войн. На арабския чете. На арабския чете, от дясно наляво. Да, чакай. От дясно наляво. Точно така ще си говорим за 13-я войн, 1999 година. Култовия, злополучно култовия филм с Антонио Бандерас and Bunch of Northmen. И да, ще направим тук Cunts One Couch. Аз трябва ли да добавя нещо? Не, започваме. Понеже свалях жената на халифа, бях прокуден, но в компания ми правеше Омар Шариф. Минахме през много такива екзотични места. Минахме през волжките българи, през татарите. Срещнах някакви така хубави едри мъже на скандинавски кораб. Качих си при тях и те ми направиха това, което съм в момента. Да си поговорим за 13-я войн. Може би от зачеването да започнем. Ей, това зачеване, човек. Така, аз не си гледам Фейсбук, това ми е скрипта. Аз продължавам да съм еко-френдли. Аз не. Така, историческа, научна, митологична и литературна основа. Има много неща, за които Благой се е подготвил. Аз естествено не ги знам тези неща и това е хубаво, че той ще ги добави. Аз не съм се подготвил, аз си ги знам, защото... Да, ти си ги знаеш, което е много положително, защото аз не ги знам и сега ще ме облагородиш. Значи, така както нордсмените ме облагородиха. Да. И ако забелязате нещо различно... Не докосвам обвързани мъже. Точно така. Очевидно ги докосвам, между това е нещо ново, което може би се вижда, може би не. Няма да го коментираме сега, да се фокусираме върху изписаните очи на Антонио Бандерас или може би първо към Крайтън и книгата. Добре, айде първо за... Добре, значи принципно аз съм голям фен на книгата и затова имах голям проблем с филма. Всъщност с Елфа имаме биф от доста време насам относно филма, само си казваме, аз казвам този филм малумен, Елфа казва много як и решихме да направим едни тук към Swan Couch. За целта аз си припомних филма и всъщност той не е чак такъв шит, като ще мисля да го изкарам, затова малко по-късно. Книгата на Крайтън всъщност защо е яка? Първо, това е много различен Крайтън, защото тя е написана в такъв много старовремски стил и атмосферата, която се създава докато четеш, че все едно четеш текст от това време. И въпреки, че е пълна с всякакви научни неща вътре, те са по-скоро бележки под линия на преводача от арабски Пер Фраус Доус, който се твърди от Крайтън, че е превел този текст. Всъщност Пер Фраус Доус е алтер его на Крайтън и всъщност означава измама чрез подвеждане от латински език. Тоест Крайтън си прави страхотна гъргара с историята на книгата, която до някъде е базирана върху реалност. Започва с това, че те канят Крайтън през 70-те години. Някакъв негов приятел там, професор, му казва: ела да изнесеш лекция на тема колко е отъкчител на класиката, нали, европейската. И той му казва: коя класика? Белов не е отъкчителен. И всъщност той се хваща почти на бас със своя приятел там професор, че ще направи книга, че ще разкаже книгата, която е историята на Белов, по начин, който всъщност е атрактивен дори и за младите хора. И всъщност тая книга е резултат от това негово заяждане, приятелско заяждане, разбира се. Той базира 13-я войн, която всъщност се казва Некрофагите, Eaters of the Dead, много по-готино име. Той я базира на две неща. От една страна Ахмад ибн Фадлан е реална личност, който от Багдад тръгва, за да се облагородява с източна европейска култура. И всъщност част от ръкописа на книгата е върху ръкописа на ибн Фадлан. Първите три глави всъщност на книгата са преразказ на оригиналния текст на въпросния арабин. И даже в филма това също го има в книгата, има описание на погребение на викинги, което всъщност е доста автентично, защото е директен свидетел на онова време. При това свидетел на онова време, който не е част от тая култура и може по някакъв малко по-различен начин да види как се случват нещата. Плюс това му се отдава удар слово и както, нали, го водят поета. Да, да. Той наистина е с... Описанието на тия събития са много интересни и са много различни от описанията на викингите от други автори, които са европейски автори, дори от това време. Тоест ние виждаме една различна перспектива на тая епоха и това е документ на епохата. Но след 3-4 глава книгата всъщност е някаква интерпретация на легендата за Беолов. Легенда силно казано, защото това по-скоро е, нали, народно-героичен епос, който е базиран изцяло върху измислица и не само. Детска приказка. И не само. Не бих казал, че е много детска. Но, не, това е пак препратка за братя Грим. А, боже. Фолклорни. Да, това да беше фолклорна приказка. Така съвсем хубаво си го прибута, така лежерно продуктово позициониране. Но готиното при Белов, както повечето такива произведения, дори Илиада,
и да кажем легендата за Язон и Аргонавтите, че всъщност има някаква база върху реалността. Някаква история, някакъв мит, който се превръща в легенда благодарение на народното творчество. Той обаче го показва като нещо реалистично и имаме Беловулф, имаме майката, имаме Грендел, майката на Грендел, имаме, разбира се, и Дракона, които са от легендата, но са по такъв начин показани, че да изглеждат реалистично, доколкото е възможно, разбира се. Не е директен преразказ, а е наистина, точно както казваме, интерпретация. И аз затова имах проблем всъщност с филма, защото очаквах филма да задълбае. Сравнение с книгата. Да, аз очаквах, да. Очаквах този филм да задълбае в тия корени на културата на викингите, но и културата на арабите. Сблъсъка между двете, който сблъсък между другото не е агресивен, колкото и да е странно, че имаме мюсюлмани, нямаме агресивен сблъсък. По-скоро е обмяна на експириенс, на опит, на впечатления. Да, арабина на моменти се отвръщава от това колко са нехигиенични, същевременно обаче се кефи как всеки сутрин си сресват косата, примерно. Тоест, интересна такъв нали, шоков реализъм на двете култури, които се срещат. Това, което не ми харесва всъщност за филма, затова аз тръгна да говоря за книгата, е, че в книгата има страхотно изграждане на тая епоха и на тая култура, която нали, се развива действието. И това ми липсваше във филма. Филма беше строго сюжетен, без да усетя духа на времето и наистина да се запозная с тия хора като битове, като нрав, като култура и традиции. Това, ако успея тук да взема думата, всъщност аз имам един единствен проблем с този филм. Причината да съм тук е не защото съм толкова начетен, а че съм огромен фен наистина на филм и това е филма, може би, който съм гледал над 50 пъти, literally. Причината за някои от проблемите, които ще бъдат споменати малко по-късно, за това, че филма се оказва провал в финансово отношение, не е постигнат този ефект, който си скри в началото, имали са нали, някакви production problems. В крайна сметка този филм обаче, благодарение на някаква сума от Диема Плюс на времето, е стигнала до българската аудитория и като цяло на наша територия има. Всеки знае 13-я война, всеки знае Антонио Бандерас. Той беше супер хит с меча, така нататък. Смисъл, потребителят се въртеше зловещо. Да. Следващия момент, когато просто подочуех музиката на Джерри Голдсмит, не Голдсмит, също ще го коментираме. Веднага сядах и го гледах този филм и до края винаги ме изпълва, ми оправяше настроението. Въпросът е, че аз наистина това нещо, което леко зачекна, може би се дължи проблемите нали, с това, че няма дълбочина, не е обърнато толкова внимание на материала, който е доста добър, все пак знаем Майкъл Крайтън. Нещо, което усещам силно в самия край на филма, но и по принцип цялостно филма е примерно колко е? Час и 30, час и 40. Сравнително бързи. Страшно малък филм. Страшно малък филм, което това, нали, когато винаги имаш някаква така историческа епоха, винаги имаш викинги, имаш намесени, даже араби, имаш легенда и търси, не знам си какви, нали, вендорите. Това трябва да е поне 2 часа, за да е направено като хората, за да е развито и да имаш персонажи, да имаш дълбочина на персонажи, някаква релация един между друг, за да усетиш културата. Героите, да. А викингите, да, как бяха представени, той им влезе в палатката, поканиха го сутринта, събуждат и нали, култови сцени, нали, готино е, но това е за масова аудитория, лесно да се възприеме. Мият се от една бака всичките, секнат се вътре, после мият очите някои пият и плюят. Да. Вау, нали, защото чистички арабин тогава, нали, перфектния. Да. Нали, как се обръщат нещата? И това е основен проблем. Наистина. Това е проблем, защото те са 13 война основните. Ние реално запомняме петима от тях. Няма наистина развитие. Аз мога да направя паралел с Толкин. При Хобит джетата бяха по-скоро разпознаваеми и запомнящи. Аз не харесвам трилогията Хобит изобщо почти. Добре, за Феллоушипа имаш предвид. Но примерно при Феллоушипа и между другото, даже по-скоро ще дам пример с двете кули, защото на много места, докато гледаш 13-я войн, усещаш Толкин, защото Толкин е бил силно вдъхновен от древноанглийски, разбира се, скандинавски митологии и фолклор. И това се усеща много, особено когато сцената в двете кули, когато те отиват в Рохан. И всичко е много депресиращо и въобще. Рохан и цялата ситуация там много силно е повлияна също от Беловулф като култура. Да, между другото. И се усеща това вайб. И аз паралели, да. Си изкефих, че виждам Толкин в един филм, който е преразказ на Беловулф, който е повлиял на Толкин. Имаш наистина една страхотна симбиоза и предаване на щафета. Това, някакъв което не ми хареса обаче, че ти каза, нали, липсата на достатъчно развитие. Нека да бъде 2 часа филма и 1,5 час да бъде с повече развитие точно на тая митология, която създава. Той е дух и на тая атмосфера, която на мен в книгата тя буквално се излива, нали, с някакви насасирици излиза, защото книгата е доста брутална и мрачна на моменти. Тя на моменти почти като хорър роман. Добър кърв в такъв. Филма беше по-рафиниран в лошия смисъл, рафиниран, да, по-изчистен. Да. За съжаление, да, се усещат, нали, повтарям фенс. Не, че някой от някой студио ще ме хванеш. Защо си оплюл този филм 18 години по-късно?
има огромни проблеми. Наистина, това е времевите скоци, така да го кажем. Mm. Те по принцип са в един таймлайн, просто не усещаш какво се случва и не усещаш колко време отнема цялото нещо. Нали, да. Целият то преход от нали, срещата с викингите, след това поемат ясно, минават през море, минават през някакви пустиня. Той научава езика. Научава езика ми, обаче много пъти съм срещал коментара. Е, да бе, топа, научи езика, братче, за една вечер на огъня. И аз казвам, всъщност, той не е прекарал. Той не е прекарал една вечер с тях да го вали дъжда и те проговаря. Те се опитаха това да го показват като да, едната вечер той ги слуша, другата вечер пак ги слуша, ма вали дъжд. Но не изглежда така. Изглежда като да е една вечер. Аз съм съгласен с теб, че нямаш усещане за време, което минава във филма. Нямаш, никакво. Нямаш. Нямаш усещане за развитие на тия герои, така че да се преобърнат. Повечето от викингите са това, което са. При Булиуиф имаше развитие интересно. Да. И разбира се, при Ахмат ибн Фадлан. Който, нали, да, Диема плюс Дублажа, който много обичам. Ахмет ибн Фадлан ибн Хове. Да, Ейбан. Тук го има. Ейбан, е Буливив. Буливив, аз така ще си му викам, няма значение това. Да. Между другото, фелошипа като цял са по-малко, нали, ако пак се върнем за тях. Те са 5-6 характера. Не, те са 9-ма, за другата от 9-ма. Има, Мери, а ти говориш за абсолютно всичките, така ли? Ми не, аз говоря за това, че в за другата на пръстена, специално в този филм имаш 9 основни персонажа, които трябва да бъдат изключително пълнокръвно представени. Така, но те са 9 в рамките на цялата трилогия, нали така? Да, ма те са... Всичките, дори и Боромир, Боромир да го губим. Но не забравяй, че Боромир, примерно се появява много малко в за другата. Точно така. Те той също се събират. Но останалата част остават. Плюс това научаваш ги в процеса и дори страничните персонажи. Докато тук те наистина нямат такава роля. Мисля, тези, които трябва са запомнени. Съгласен дори съм, мащабът е друг. Мащабът е друг, съгласен съм. Аз по-скоро ще дам пример с Хоббит, на очаквано пътешествие на Питър Джаксън. Джуджетата, помниш ли ги? Точно това ще я да кажа, че джуджетата все пак са по-запомнящи. Те обаче бяха и много визуално много отличими един от друг. Не твърда, че са кой знае колко запомнящи се персонажи, общо взето в трилогията Хоббит няма много запомнящи се неща, но в неочаквано пътешествие, когато те все пак бяха по някакъв начин интродюснати, горе-долу запомниш кой какви неща. Като го видиш, се сеща, че си го видял и преди това. Тук това го нямаше. Но отново не искам това малко нечестно да го правя като сравнение, защото в самата книга тия герои не са кой знае колко различни, но този филм претендира да се казва 13-ти войн, очевидно те са 13 души, това е много наблегнато на него, а половината от тях остават наистина в сянката на останалите. Или, но, това, но все пак фокус, но той не се казва 13-ти войн, така той оригинално не се казва, така те го променят, но те го променят така и след заснемането, допълнителните снимки на филма, които той филм има наистина проблеми по време на продукцията, доста сериозно. Точно така. Аз отивам да превърна моя скандинавски меч в едно страхотно арабско момичешко нощче и се връщаме веднага, за да продължим. Така, връщаме се обратно в студиото на Булгаснет, където активно коментираме 13-я войн. Ча-ча! Да. Добре, между другото... За кое говорим сега? Ми аз искам да... За проблемите? Искам да кажа нещо, което в книгата... Това мисля, че го има в един филм като Полет над Куковиче гнездо, което очевидно няма нищо общо с този филм. Но отново говорим за адаптация по книга, която е доста добра. И разбира се, Полет над Куковиче гнездо е филм, който адаптация. Според много хора може дори да надскача в някакво отношение на книгата, но там също имаш изместване на главния герой. Всъщност в книгата главният герой е различен, по-скоро книгата, историята се случва през погледа на един герой. В 13-я войн романа Ибн Фадлан е от главните герои, очевидно, той също е действащо лице, но по-скоро той е наблюдателят на това, което се случва. А главният герой основно е Булиуиф. Да. И това, което много ми хареса във филма е, че макар, за съжаление, драматургично това да е изместено и отново, нали, Бандерас, който за мен е абсурден избор за екшен герой, аз не го харесвам като актьор изобщо почти. Но пък е идеален за ролята. Той не е подходящ. Точно това, аз това го подкрепям. Копа летразни как говори, разбираш, акцента му и начинът му, не ме кефи този човек. Да, но аз примерно, на мен ми е симпатичен, нали, извън кадър ми е симпатичен, но в рамките на филма идеално пасва поради тази причина, че той трябва да е на подрения, чистия арабин, на белия кон, literally, на малкото бяло конче, с което идва, грамотния, с езиците, с културата. Да, пасваш, аз не казвам, че не пасваш, просто ми се щеше да е друг. Не, проблема... И нямаше място между тия мъжаги. Основният проблем е, че той открадва шоуто или поне по презумпция трябва да го открадне, макар че не му се случва, защото той е Бандерас, той е звездата на филма, макар да не е, нали, холивудски актьор, той все пак е най-популярното име след Омар Шериф, но Омар Шериф се появява малко. И всъщност интересното е, че това до някакъв степен води до допълнително разфокусиране на основната история. За мен е звездата на тази история е Булиуиф. Така е. Той е героя, но
в случая е второстепенен. В случая е второстепенен. Иначе Владимир Кулич е страхотен избор за ролята. Да. И любопитно, защото твърди се сега не знам това доколко е вярно, бях чел, че на времето, когато са правили филма, са искали Арнолд Шварценегер да играе Були Уив. В крайна сметка няма да го играе. Той ще го играе Стелан Сарсгард, примерно. Mm-hmm. Който е интересен избор. И всъщност да продуцентите си искали Сарсгард, обаче мактирано от самото начало при някакви кастинги, нали си е харесал Кулич. Mm-hmm. И след 3 месеца приемо се обажда, му казва, Мактиран иска да се срещне лично с тебе. Само една скоба, той не се среща с никой друг от актьорите, ти си един си с който иска да се срещне. И всъщност те наистина си пасват много и смятам, че е готин избор, защото първо е тотално непопулярен по това време, той и след това всъщност не е. Той искал и вложил много в ролята, защото много искал това да е филма, който ще му отвори, нали, пътя към Холивуд. Не се случва с никой от актьорите вътре, защото просто филмът е ужасно голям провал. Но присъствието му на екрана е страхотно и смятам, че той е едно от попаденията на филма. И като чета книгата, т.е. си представя нещо такова. Като гледа филма, това наистина беше Були Уив. Или както там се произнася. Да, Були Уив е абсолютно. И както заедно с Владимир Кулич, сега и тук всъщност останала част от тази за друга, които са близки до героя и по някакъв начин може да се запомнят. Това е естествено най-добрият му приятел, той с който през цялото време стават бъдис. Денис Торхо е актьора, естествено. Най-вероятно има някъде в скандинавското кино негови прояви, обаче за съжаление той си остава този образ като съветника, да, като моста между двете култури, който винаги така и от време на време изразваше приятни такива философски съждения, които доста елементарно представяше събитията, но пък помагаше. Имаше чар, имаше харизма. Да, и вдигаше нивото, примерно, на притеснения Арабин, който през цялото време беше насран. Нали? Особено сцената, която се би с оня гиганта и всъщност през цялото време симулираше, че пада от него. Да, точно така. Беше готин този момент. Имаше отделни моменти много хубави. Също като цяло филма, аз като си го припомних, аз това трябва да казвам, защото ние с Елфа отново време си говорим и как трябва да спорим за този филм. Но ние всъщност някакво спорим. Не. Защото първо аз съм напълно съгласен. Да убеждавам никого, просто ти си напълно прав. Този филм е много гледаем и между другото устарял сравнително добре. Тук там е някои места, но като цяло е едно много приятен за гледане. Mm-hmm. Има някакви тук там е готини типажи, историята все пак е интересна, макар да е ужасно опростена. Така че ако се абстрахираш от книгата, филм може да бъде супер приятен за убиване. Ами аз това, което ти казваш, че всъщност е легендата за Беоулф. Ние знаем, тук ще направим скобата за ужасния филм с Кристоф Фламбе. И преди Decent Zemeckis от 2007 година. Аз много харесвам версията на Zemeckis, признавам се. Тая анимация, която беше introduction за такъв тип кино по това време. Нали, в момента вече, ако някой гледаш, казва, изглежда ужасно, в момента какви неща излизат, но той е той от филмите пионери. Преход, той е преход, това е много важно. На времето, като излезе Белов на Zemeckis, една от основните забележки, която според беше малумна забележка за филма, беше, ама те не излезе достатъчно реалистично. Технологията се нуждае от преходи. Да, Белов е една от многото преходи. Форми на дигиталното зрелище на точно това. В интерес на истината Final Fantasy преди това беше, където Final Fantasy също много добре изглежда, но сега ако се гледа, пак е от. Със сигурност, но Final Fantasy също е значим преход, в това отношение. Да, естествено. И не може да си толкова критичен към това. Не трябва, това е пуританизъм някакъв. А на мен много ми хареса Беоулф на Zemeckis, защото той имаше страхотна адаптация на легенда. Да. Сценария на Беоулф е страхотен. Но той беше наистина по-Беоулф. Той беше по-Беоулф, пак имаше, разбира се, някакви неща, които се разминават. Примерно в версията на Беоулф се оказва, че дракона е свързан кръвно и съдбовно с Беоулф. В основната легенда ми, че не е така, но самата теза на легендата беше представена страхотно с моралното послание накрая, нали, разбира се, с това, че той трябваше да плати с живота си, което и в легендата го има, но драматургията беше блестяща. А това всъщност, което тръгна да казваме преди скобата с Беоулф, е, че всъщност е по-скоро интерпрет. Еши водичка. Не. Имаш ли? Това, което всъщност тръгнах да обяснявам в началото е, че ти го посочи, че в 13-тия войн имаме Беоулф, но не е по този начин, нали, доста интерпретирано, т.е. майката на вендолите, които са, нали, лошото племе, които по някаква причина са скотовъци явно, но не знаем така ще къде поддържат, нали, конете в тия пещери, както и да е. Те са сумарно, нали, правейки това Fire Serpent, са всъщност дракона, майката е майк, нали, те са Грендел и така нататък. Да, вендолите са Грендел общо, а драконът беше всъщност техния поход с огъня и майката изглежда на племето. Всъщност беше ремикс на вече позната легенда или Атео или каквото искаме да го наричаме, но пак изглежда добре и с това, смисъл, като кажеш Уендъл или Вендол или както искаш. Аз имам, е нарицателно. Когато гледах филма, основното ми разочарование, направо ме заболя, като го видях това, беше всъщност именно вендолите, защото Вендол или Вендол. В началото бяха готини.
Проблемът е следния. Якото при книгата на Крайтън е, че Крайтън винаги е бил вързан с нашата праистория, независимо дали говори за човешката праистория или за цялата ни там биосфера, което се случва в миналото. Но тук нямаме динозаври, да. Нямаме някакви странни горили в Конго, имаме обаче отново криптиди, така наречените оцелели, вече смятани за изчезнали видове, които са съхранили по някакъв начин в някакво изолирано място и са продължили по някакъв начин културата си и са се опитали да се адаптират спрямо нея. Ние знаем, че неандерталци съществували на територията на Европа, но те са измрели преди около между 30-35 хиляди години. Преди 35 хиляди години, по някъде по това време, кроманьонците успяват да асимилират неандерталците, не е много ясно точно какви са условията, най-вероятно са ги приобщили и сексуално и всякак, може би дори да са ги канибализирали. Но това не е толкова важно. Важното и интересното е, че всъщност все още съществуват някакви идеи, че може би част от неандерталските племена са се съхранили някъде. Аз съм абсолютно анти всяки псевдонаучни глупости и криптозоологията за мен е по-скоро е булшит, но в история като 13-я войн и в книгата и в филма това работи супер. Говоря за неандерталци, защото в книгата всъщност племето беше оцеляло съхранено неандерталско племе, което те намират. В книгата ти не разбираш, че е това, но така са описани, че ти даваш сметка, че това са някакви хора, ама не баш хора, тъй като неандерталците са хора, но са друг вид хора. И в послеслова Крайтън обяснява, че става дума за неандерталско племе, което е оставено в изолация и успява да се съхрани. И всъщност това направи книгата още по-интересна и още по-мистериозна. Хем, имаш нещо, не бих казал свръхестествено, очевидно не е то обяснено реалистично, имаш нещо невъзможно и фантастично, но до някаква степен базирано върху реалността. И това обясняваше и защо те са толкова различни от нас и защо са толкова агресивни към нас. Това даде една много добра мотивация на злото в книгата. Във филма те бяха някакви приличаха на туземци, може да са били неандерталци, може да са били някакви африканци, но мъкнали се от някъде. Беше много по-неясно, в лошия смисъл неясно. Те бяха някакъв микс от култури. Опитваха се да се отъждествяват с животни, с мечки, нали, окей, интересно, но културата им не беше достатъчно ясна и достатъчно добре изразена, за да може да бъде истински заплашителна. Ами това пак, както и други проблеми на филма, нямаше достатъчно яснота за тях. Защото в началото те бяха заплахата, които идват, нали, с нощта, с мъглата, нали, с огненото чудовище, което впоследствие разбрахме, че всъщност са бънча фрайдър с факли, което бънча хора с нигърс. Въпросът е, че в един момент ти ще кажеш, щом са на коне, значи ясно е, че са те и впоследствие осъзнаха с лапата, култура, главата. Нали, ма не, първо изчезвах, нали, първия път, когато ги нападнаха. Беше много такова мистериозно. Да, то всъщност това, че изчезваха, всъщност беше те в началото контролираха повече атаката и всъщност нашите бяха по-плашни. Впоследствие ние успяхме много по-добър отпор да им дадем и те не успяха да се организират, за да си вземат труповете. Аз нямам проблем, че нещо е мистериозно, това е хубаво по принцип, но в крайна сметка, когато ги виждаме, когато мистерията е разкрита, те отидоха в пещерите и не успяха да ги видят. И беше летдаун, да. Но особено това с повдигането на такива елементарни въпроси, нали? Защото все пак това е сериозен филм, това е по материал на Майкъл Крайтън, това е Джон МакТирнан, знаем, той е добър режисьор. ЮПК е има на фака. Въпросът е, че ти в един момент виждаш на тия нали, райдери. Да, ездачи копале, ужас. И следващия момент те са наблъскани в някакви пещери, в които окей, нали, от тези къде си ще влезат, но така ще се промъкнат, нали, как се ловят мечки, преследват ги с кучета, как се ловят мечки през зимата, влизат им в пещерите с копие. Нали? И следващия момент, къде подявят са тия 200 или 300 коня, с които тия непрекъснато атакуват. Странно, нали? Всичко това е weird. Ти понеже споменам актьора и предишните му филми, понеже сега ще се върна за малко в началото на предаването, когато си говорихме за персонажите. МакТирнан прави подобен ансамбл филм с Хищника и го прави по начин, по който всеки един от тях е запомнящ с персонаж. Okay. Сега, пак не искам да... Това пак е много нечестно, нали? Защото пример е малко... Там е малко по-интимен филм все пак. Да. Но е добър пример за отново за ансамбл филм, който всеки един от героите и типажите се запомня, те са много специфични, са все пак, нали, предимно мъжка, нали, среда, екстремна, с някакъв агресор, който е почти неунищожим. 13-ти войн в известен смисъл е средновековна версия на Хищника. Всъщност Хищника, който и странно да звучи, това не знаех, че някой ще го каже, Хищника е доста по-добре разработен и завършен и такъв flawless филм. Много по-дълбок филм е. Спрямо 13-я войн. Много по-дълбок филм. Еми да, иначе аз лично, въпреки, нали, малки такива забежки, също много харесвам и частта, в която, нали, ги показаха като окултни, нали, такива подвластни на някакви... молитби, нали, имат си майката, шаман, нали, бащата ни, в началото беше уби бащата, не знам си какво.
Не, всъщност беше първо майката уби, след това обаче трябваше и бащата, защото той се върна там... да бащата поредния тапкач. Това е много за... той е залепено в последствие. Между другото, ето нещо интересно. Те намериха един артефакт техен на майката. Майчиния символ беше много важен, да, за това племе. Да, на фигурката. Големи... женското тяло. С големи цици. Да, безглава. Пишна жена, без глава. Да. Нали, което, нали, както и го погледнем, е и символи на плодородието. Плодороди. И малко или много е пак е в човешки облик, нали? Не беше нещо зъбено, не беше нещо странно. Очевидно те базират своето племена структура върху някакъв такъв много особен матриархат, хищнически матриархат. Интересно беше направено, обаче готиното е в книгата и до някъде във филма беше, обаче в един момент във филма се прееба това нещо, защото когато той влезе Були Уив да убива майката, видя една някаква пикла. Секси мацка копа, да, не видя. Да, пикла беше. Аз не държа да е зловеща вещица. Макар, че тя прилича на вещица, обаче беше факъбъл вещица. И какво? Не може да е факъбъл? Всички, значи, отново говорим... Значи Wonder Woman може да е факъбъл? Не, трябва да има вътрешна лойка. Виж цялото племе как изглеждаше. Те изглеждаха наистина много различни. Родливи. И бих казал родливи, но най-малкото не бяха много естетически. Да. Докато тя изглеждаше почти като... тая вещицата от Suicide Squad, се върнем и пак към миналото предаване. Ей, тя беше пичка, да. Тя беше пичка. Лошо няма, за Suicide Squad става, защото това е комиксов филм и трябва да е по-лъскав, но в тая, да, в тая пещера, в тая липса на светлина, тя беше заобикновена от кости, от глави, от дрязе и изглежда някаква... Идеята обаче каква е, че когато всъщност има проблеми във филма, те решават да направят презаснемания на филма, защото монтиран снима с бюджет 85 милиона долара, но се налага да бюджетът става 100 в един момент, те му казват: пич, ходи си, и Майкъл Крайтън взима нещата в свои ръце. И това е една много интересна история, която ще разберете след малко. Та, както казахме, има презаснемания на филма и всъщност Крайтън поема нещата в свои ръце, той е неофициалният сърежисьор на филма. Което е страшно иронично, защото благодарение на него в крайна сметка филма е толкова повърхностен и толкова по-екшен ориентиран. Той решава да направи по-комерциален филм. И всъщност е по негова идея това шаманката да бъде секси мацка. Идеята му е била, че тя трябва да го умае, да умае злодея, което е вързано с легендата с Беллов. Да умае злодея, да умае героя. Вързано е с Беллов, обаче не беше покрито с вътрешната си логика, според мен. Докато във версията на МакТирнан той също е заснел сцена с шаманка. Тя е била далеч по пишна, далеч по-малко привлекателна жена. Зависи, но си правиш по-пишна. Еми, доколко знам, тя не е била, не е имала сексуалност в нея никаква. Да. Тя по-скоро е била просто един застрашителен образ на майката на племето и до там. И всъщност тая версия така и не вижда бял свят. Вероятно съществува в някоя монтажна и бере прах. Смешното е, че по време на тези презаснемания, някои от тях ги е правил МакТирнан, повечето ги е правил Крайтън. Самия Кулич казва, че аз в един момент се обличам, нали, като Були Уив, отивам на едната снимачна площадка, снимам си сцените с МакТирнан, търча на другата снимачна площадка, снимам си сцените с Крайтън, не коментирам с нито един от двамата какво прави другия, става едно напрежение, супер неприятно се, нали, се случва. Филма започва много амбициозно и много така положително като нагласа и като каст. Филм завършва с, нали, много, нали, скандали и неразбирателства. И това не бих казал, че се личи, че накрая като гледаш филма, не си личи, че има някакъв мес. Не се разбира, мес, наистина. Но разбирайки за тия истории, ти си даваш сметка, че този филм може да бъде много по-мрачен и много по-дълбок. И така е била версията на МакТирнан, да, всъщност. Да, и в крайна сметка, че наистина усъкътени. Е тъжно, че точно Майкъл Крайтън е причината за появата на този филм, да. В крайна сметка, че е човека, който го усъкътява. Виж, че Кулич беше казал в едно интервю, че той си го обяснява с факта, че понеже Крайтън е писател, той иска да има действие, да се случва действие. Когато пишеш, ти можеш да описваш през цялото време, дори да няма действие, ти водиш през цялото време. Когато си режисьор, един начин да пишеш в повече случаи, разбира се, особено ако не си голям режисьор, Крайтън не е голям режисьор, ти трябва да го описваш с това действие. Той направи, базира филма си върху екшен основно. Та пак. Добре, все пак тук може да похвалим неща, нали, коментирахме каста и проблемите с продукцията, обаче пък основно нещо за хваляне, мисля, че Джери Голдсмит, който споменахме, създава един абсолютно чудесен саундтрак. Може би в топ 10 на любими саундтраци за мен със сигурност ще влезе. И ти оф кадър каза, че той филм не заслужава толкова як саундтрак. Аз мятам, че смисъл дали го заслужава или не, благодарение на него пък е една идея по-гледаема. Додава много. И това, което и пак беше го споменал, го запомних, че МакТирнан е искал да има повече ориенталско звучение. Да, МакТирнан не има Грем Ревел като автор на саундтрака, искал да вкара повече ориенталски мотиви, искал да вкара даже и повече сцени в Нисток.
И даже може би дори са били заснети, но в крайна сметка те му казват, не, искаме нещо по-екшен ориентирано, по-повдигащо духа. И всъщност Грем Ревел не прави музиката, заема се Джери Голдсмит, което е супер, аз много харесвам саундтрака, това е едно от наистина на добрите неща. Има много малко ориенталски мотиви там в някои от темите, приятно стоят, абсолютно приятно, не е по никакъв начин дразнещо или ако някой има такива проблеми с подобен тип звучение, но имаш наистина надъхващ такъв бомбастичен, както Влади обича да казва, саундтрак за определените екшън сцени. И за съжаление наистина, точно колкото култов е този саундтрак и гледаш определени сцени, в един момент, особено финала, завършва някакси в пропаст, свършва в рамките на 5 минути буквално, което беше още с първото ми гледане, аз останах много учуден, защото този филм толкова внезапно свърши. Значи във филма това не работи добре, в книгата е готино, защото в книгата всъщност той напуска, нали, местността, в която се случват тия неща, кача се там на един кораб, поглежда и в един момент се случи следното, и свършва книгата. Не, аз не буквално не говоря, така стена. Свършва книгата. Не, книгата свършва буквално с това изречение. И това в този момент се случи еди кво си и така свършва. И всъщност има бележка, че всъщност следващите приключения са и загубени или не са, или не са от нас към тази история, но има и някакви следващи приключения. Това в интересна стената ми звучи готино. Не, това в книгата беше супер, но в филма това не работи. Ай, той в филма не беше направен по този начин. В филма просто той се качи и си замина. Да, сбогуваха се с приятел. Нямаше някакъв тизър накрая за нещо. Не. Той даже завърши много поетично, че ще остане името му, нали, написано. Те имаха между двамата, нали, ще се помни името на този, чието име е написано с мастило върху хартия, не знам си какво. И така нататък, нали, те си говореха за това кой е героя и кой какво додава, нали, когато се учиха да драскат там в пясъка. Номер е, че от убийството на майката на вендолите с бягството им от пещерата до нападението, което беше рейдж нападение, от сорта не отмъщаваме, и, нали, убийство на мащата, това се случи за 10 минути. Това между другото, целият този сегмент е част от тези решилтс. И всъщност, това вкарване на този баща, т.е. с рогата, който трябваше да се бие с... Да. Той между другото също е вкаран в последствие, не е бил в първоначалния вариант на филма. Така че тази последна третина всъщност си... явно все пак си пати от тези презаснемани. Готиното е, когато, нали, всъщност започна да ги плющи дъжда там, което беше готино като дъждовна сцена, много приятна, така героична, на каданс беше, с молитвата, която започнаха с, нали, за чертозите на Върхала. Беше готино. Това беше много яко. Беше много яко, обаче страда и... Това беше един от тия моменти, в които, нали, както обичаме да казваме, филма се получава. Точно с... То започна с неговата си молитва. Молитвата на рабина първоначално, после молитвата на викингите, на която той също се включи. Където се появи Боливи, в който беше, нали, отровен и като цяло... Нали, такъв, момент на умирачка беше. Там беше култво и пак саундтрак, абсолютно. Аз сега се сещам и, нали, се разтрепервам. Така, в смисъл, турбо. Да. Аз мога да кажа една лека спекулация относно, нали, моите наблюдения спрямо епичния жанр, тъй като филма все пак е епос до някаква степен. Той се появява малко след Смело сърце, който в никакъв случай не е родоначалника на завършването на епоса, но малко и много допринася с това да започна да се говори отново за филми с батални сцени, които са екшен ориентирани, костюм ориентирани, с исторически някакви събития и, разбира се, нали, с масовки, а не, нали, прекомерна дигитализация. И се появява 13-ти войн, макар той да не е успешен по никакъв начин, нито комерциално, нито като отзиви, той носи все пак този белег на епоса и до някаква степен, може би, казвам, само може би, е и някакъв преход към Гладиатор, който се появява след година по-късно. Година по-късно, да. И който вече наистина е абсолютното завръщане на епоса и е филм, който, разбира се, класи над него. Аз смятам, че Гладиатор е класи и над Смело сърце. Но сега. Аз лично, нали, чисто по мои лични убеждения, предпочитам много повече Смело сърце, но оценявам Гладиатор и го слагам, нали, без да коментирам някакви исторически неточности или завой, които и двата филма предлагат. Примерно знаем, че нашия приятел Лайнето Дримов се дразни на цялата романтична нишка в Смело сърце, по-скоро, и не се кефи на патоса в този филм. Аз лично ги намирам за много по-стойностни като отношения, отколкото някои неща в Гладиатор. Значи, ме ми харесва нишката днес друго, защото тя накрая беше страхотен пей-оф с отмъщението. Да, нали, Не, аз Смело сърце не мога да кажа нищо лошо. Евентуално мога да избирам някакви, нали, минуси, да, просто да коментирам върху тях. Гладиатор просто не ми влезе по този начин, но определено е мощен филм и е
точно Страхотен епос. И макар да, ако 13-ти войн може леко да е допренесъл за възраждането на епоса, той обаче ощетява нещо в друга гледна точка. Това е един от последните филми по Майкъл Крайтън, тъй като през 90-те тия филми са примерно 5, 6, 7 филми имаш по Майкъл Крайтън. Разбира се, очевидно всичко започва с Jurassic Park, който е ужасно успешно, след това имаш Изгряващо слънце, имаш Конго, този, ето само забравянето, имаш филми по Майкъл Крайтън, няма значение. И 13-ти войн е един от последните, след него се случва Фатален срок, който е много слаб филм с Пол Уокър. Слаб филм с Пол Уокър? Вау! И след това екранизацията по Крайтън замират изцяло. Комерциално този човек залязва наистина, поне за киното, за известен период от време, сега покрай Jurassic Park. И той Крайтън филми... тогава малко се поизложи. Крайтън си кога имаш? Ох, не Крайтън, а Мактирнан малко се поизложи. А, за това, че влезе затвора, не? Затвора, да, влезе затвора горкия. Така, че има някакви... Усъкатиха, и на всичко отгоре се възползвах от това и усъкатиха, умири трудно. Да. Някакви хора. Има някакви съпътстващи неща, които са покрай този филм, но които са положителни и негативни. Но дочетем кредит все пак. Има много и други плюсове. Примерно аз много харесвам и... това е през какво са минали, в смисъл с местата, на които са снимали, с затруднения с екипите, да, няма такива. Локацията са буквално в гората, където се предполагаш. И всичко е строено. Да, всичко е правено. Много приятно и атмосферично, много добре, много добре. Чакай, те попитам, тебе дразнените това, че говорят с акцент? Въобще не ми пречи. Знам това, ще кажеш за Антонио Бандерас, че те дразни. Не, аз не дай ми съм ни пример. Значи, абсолютно никакъв проблем. Той в един момент и научава езика и ние в този момент, в който той вече всичко минава на английски, да. Няма нужда да се минава на английски с акцент, той просто ги разбира. Ние по-скоро сме от неговата перспектива, ще разбира езика им. Ами виж сега, беше по принцип този филм основно съм го гледал с дублаж, т.е. тези неща много трудно са. Нито съм се заслушал, нито тогава, примерно, ми е пукало за такива работи и след толкова много гледания в един момент изобщо не. Аз ще дам пример с мъжете, които мразеха жените. Американския, защото той е добрия, шведския не е много добър, даже дойде по-скоро е скучен и безстилен. Но в мъжете, които мразеха жените, макар че той е ситуиран в Швеция, те са американски актьори или британски. И се говори на английски с акцент, който... Това е единствено нещо в този филм, тъй като Финчер, на Дейвид Финчер много трудно мога да намериш реален кусур като режисьор. Това е един от малкото кусури на филма Мъжете, които мразаха жените, че те през цяло време се опитваха да се държат като шведи, като произношение, което беше смешно и ненужно. Еми не знам всъщност това, според мен пак е до какво те дразни, защото дори в списъка на Шиндлер, където е джиниъс филм, там пак имаш при английския с немското, с немски акцент. Това го има обаче според мен, лично не го намирам за дразнещо. Той е по-скоро някакъв стандарт, който е наложен. Но е, има в контекста на 13-тия войн, според мен е много уместна забележката, защото наистина той е възприема език и ми се научава. Тоест, ние той слушаме тях. Да, той в неговата глава. Тоест, той би трябвало да си го превежда с неговия глас, без акцент и без нищо. Това казвам, да. И да, тук е, според мен това е правилно. Ма това е бял кусур. Мисля, бял кусур, бялка хър. Бялка хър, да. А какъв кусур беше? I don't fucking know. Бял кусур, човек. Така, 13-ти войн, имаме ли друго да допълваме? Ми, не знам, май не. Така, 13-ти войн е култов, злощастно култов филм. Няма как да го зачеркам от историята. Замислих се от тебе преди да почнем да снимаме дали някога дали ще видим ремейк. По-скоро нова екранизация. Нова екранизация и дали тя ще успее да подобри много от тия неща, които са фейлнали в филма 99-та. И по-важното е дали ще успее малкото култови неща и готини неща, които има филм с Бандерас, да ги пренесе, защото неминуемо ще бъде сравнявано. Но ще бъде готино, аз вече го виждам как вместо Омар Шариф ще видим в ролята на спътник му, ще видим самия Бандерас, като удъртял. Това ще е готино предаване на такова на щафета. Между това Омар Шариф, след като излезе... Риз Ахмед, примерно, ще е... Риз Ахмед може, да е 13-тия войн. Аз искам Реза Аслан да му отрежа голата в филма, ще е супер. А между другото, само да кажа, че самия Омар Шариф след филма се изказва супер брутално негативно и казва, аз повече няма да се снимам в филми, колкото и добре ни плащат, и да казвам реплики, които са малумни в малумни холивудски филми, което си искав, уау, wait a second. Мисля, филма мода не е най-великия, но не е някакъв супер букук. Какво казваш, че е помпозен гъс ли? Ми, според мен Омар Шариф е гъс. И аз смятам, че е Питър Тул е по-готин и така. добре, благодаря ти, Боа. Благодаря ти. Най-накрая, че го направихме. Да. Че го направихме. Да, ако не сте гледали 13-тия войн, трябва да го направите. Ако скоро не сте го гледали, пак трябва да го направите. Аз до вечера ще си го пусна пак.
не беше глумска. Аз в момента съм си го пуснал. Да, той в момента върви и се гледа за първен път. Благодарим на Булгаснет отново, благодарим и на създателите на 13-я войн. И това е стига с благодарностите, коментирайте, споделете своето мнение за филма. И така. Обяснете ни някакви неща. Обяснете ни някакви неща, какво мислите за нас, за това колко червен съм и защо не съм говорил за индианци, а за араби в този филм. Попитайте го за това. Също така, една последна забележка, че благодарение на Inglourious Guns, Благой си носи и старите дрехи, и то дрехи, които най-вероятно никога не би облякал, и то пред хора, така че това е още един плюс на този подкаст. Subscribe, share, comment и до следващия път. Чао! Чао!